Най-честите нарушения, които констатират трудовите инспектори в строителството, са необезопасени изкопи, скелета и отвори по етажите. Относно електробезопасността, най-често по трасето на преминаващите транспортна техника има изложени кабели, също така необезопасени и отворени електрически табла. При проверките са констатирали и нарушения от работници, които не слагали лични предпазни средства, въпреки че са им били осигурени. Налагаме на работодателя санкции, че не е упражнил достатъчен контрол те да носят тези лични предпазни средства и съответно лични санкции на работниците за това пък, че не ползват предоставените им лични предпазни средства. Проверките в строителството ще продължат през цялата година. Знаете, много проекти има, които се работят. Тях също те подлежат на постоянен мониторинг от страна на колегите. Опитваме се почти на всички идентифицирани обекти да направим минимум 3 проверки, така че строителството е един от приоритетните отрасли. От началото на годината в строителството е станала само една по-тежка трудова злополука, която нямало да доведе до трайна инвалидност на пострадалия работник.